Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, искам да ви кажа, че новият сезон вече е тук. И още от миналият епизод обявих, че правим още един giveaway. Което значи, че ако някой от вас желая да получи безплатен Brawl Pass, плюс единственото, което трябва да направи, е да хареса това видео, да се абонира за канала ми и да напише коментар под видеото. А победителят ще бъде изтеглен, когато наближи краят на този Brawl Pass. Тъй като този тук сега вече беше раздаден. Така и сме получили някакъв тайтъл, който не ме интересува по принцип какъв е. А ние имаме нов сезон. Като аз мога да си го активирам, тъй като вече съм си го купил. И бум! Готови сме. Това беше бързо и лесно. А скиновете на края са ето тези като... Мале, това е много яко! Обаче, кой е този герой, нямам никаква представа. Мисля, че го нямам. Добре, нека започнем с отключването на наградите. Опа, лето така, тези точки са за скинове. Ще отключим и оттам някое готино скинче. Тия старт дропове. Между другото, моментът в който гледате това видео, аз вече съм се върнал от Барселона, така че може скоро да очаквате влог в влог канала. Ако някой от вас не го знае, линкче към него ще откриете долу в описанието. И съвсем скоро се завръщаме с стримовете. Утре по принцип. Така че бъдете готови утре за стрим. Където ще реагираме на епизодът от понеделник от къщата на инфлуенсърите и на следващия тол. Епик, какво има тук? Сериозно. Такова за Шели. Без коментар. Ново пинче. Хайде, моля да се дай ми нещо легендари, искам нов герой. Няма да има нов герой за мене. Гадем. Аз накрая ще си ги купя тия герои. Поне от тук ще нафармим доста пари сега. Ти се ебаваш. Ти се ебаваш, тък му се хайпнах. Не, хайде, хайде, Леончо. Знам, че ме искаш. И аз те искам. Няма да станат нещата. Добре, мисля, че ще го отключам. Я да видим. Мале, тия стар дропове за нищо не стават. Е, сериозно ли? Ти ебаваш ли се? Следващото такова е много далеч, не мога да чакам до там. Ще го взема. 9 джема, какво толкова? Айде, идвай тука с близалката. Сега. Кой да бъде следващият герой, който да събирам? Честно да ви кажа, нито един от тези не ме кефи. И като цяло са доста ефтини, по 925 кредита. Мисля, че този тук ме кефи най-много, затова него ще избера. Така, хайде. Новият сезон започна. Мали, мали. Аз изоставам, защото не съм играл ранкет. Нямам време. А сега да вдигнем Леончо. Директно на Макс или как? Я да видим. Ей, няма да ми стигнат парите. Пу! Колко останах? Със съвсем мъничко не ми стигат. Добре, имаме гаджет, с който може да се клонираме. Нека го вземем. Това масово го използват срещу мен. И ме кефи. Гиър. Ще взема ето това. И похарчихме всички пари. Давайте да го разцъкаме. Всъщност аз можех директно на ранкет да се пусна с него, но нека загрея няколко пъти, защото никога не съм го играл все пак. Тук сега ще са ми елементарни най-вероятно. Благодаря, Сладур. Оле, боже мой. Пре, утът ми, не съм сигурен какво прави. Май ме правеше невидим. Да. Опа, клонирах се без дискам. Абе, клонинг, стой тук, стой. Ей, щеше да е много яко, ако можех да си контролирам и клонинга. А не да ходи като някакво NPC. Братле, поне се би. Той се да спауна просто. Вау. Добре. Ще стана невидим. И ще атакувам от засада. Ето така. Ето така, никой не очаква аз да съм тук и... Направо ги се сипах. Изи пизи. Лапай близалката. А така, момче.
Star Drop. Ще е интересно. Давайте ме директно на ранкет, няма какво да си губя време тук. Brawl Ball. Добре, определено няма да играя с него. Но ще взема Dynamite. И този е нацепен яко. Братле, вземи нещо танкаво. Аз трябваше да си вдигна малко Франкс. Добре. Сладко Йода. Вижте го. Гоблин, ама прилича малко на Йода. Дедпул. Братле, за толкова могъщ ли се имаш? Сега ще се сипя. Първото убийство е за мен. Гледайте го, нашият... гаден еднорог. Тук вкарвам ли? Цак, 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 цак! Мале, изрод. Карай! Влез! Браво, вихаре! Само така, вихаре! Много си добър! Оле-ле, ти откачиха! Пълни психопати. Чакай да ти взривя, а той май я вкара. Да. Браво, браво, браво. Изи пизи. Бърза и лесна игра. Стар плеер. Заповядайте отново. Тук ще вдигаме много. Давайте да излизаме от тия мизерни ранкове, че... положението е плачевно. Аз не знам... може би трябва да кача силвър, за да ми се запази. И след това пак да фармя силвъра. Аз ще се опитам... хейсчен. Да вдигна... следващия ранг. За да може да не ме пуска повече в този бронз, че супер много се дразня. Ел Примо Едгар. Добре. Интересни герои. Абе, ние какво играем? Аре, това ли бе? Аз защо не взех Dynamite? Аз се обърках малко. Мислих, че е Gem Grab. Не знам защо. Нищо. И така ще ги съсипем. Боц. Още малко за ранк ъп. Чайте само да се предпазя малко назад. Това как не го оцелих. Леле! Помощ, помощ, колега! Колега! Аз умирам! Поре ми се запази първия ранг. Заради гаджета, който имам. Тук ни счупиха това. Охо, ние бием. Добре, добре. Той някой го е шибал, докато ние сме предпазвали. Баунти. Дай на майка, тука играе. Шели! Какво ще направиш ти с Шели на баунти? И то срещу добре. Има срещу кой да направиш нещо. Останалите ще са ти трудни. Айде сега. Ние сме. Опалянка. Всеки се пази в началото. Охо! Е, това не трябваше да го пускам. А, тия пичове не знаят какво се случва. Ние вече ги бихме. Вау. Добре, това ще бъде адски лесно. Те наистина не знаят какво се случва. Ела тука бе, Сладур. Айде. Лягай. Та, вдигаме до тук. И ще цъкаме нормалки. Щото докато не влезем в по-горна дивизия ще бъде много лесно. Аз уж взех Леон да играя с него, ама... EMZ. Search. Добре, добре, хубави комбинации. И Ел Примо. Красота. Имаме танк. Да видим конкуренцията. Оу, Сърч. Този го бях забравил. И пам. Добре. Ще бъде интересна битка. Да видим кой Сърч е по-добър. Така. Туширай. И падай. Апгрейдвай. Има тафа камай. За да разладур. Още един апгрейд. Ей, сега ще видят те. Мъртъв. Уоу! Този ми изкара ангелите, аз съм на макс.
Нашият събира. Той е танка. Така и трябва да прави. Прекрасно се справяш, моето патенце. Аз обаче умрях. Ау, много лошо. Много, много лошо. И сега май се наиграхме ние. Трябва да убием. Не, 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 не. Братле! Няма, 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 няма. Не се отказвайте, не се отказвайте, не се отказвайте. Къде е той, бе? Къде е той, бе? Беги! Назад! А така. Това не знам, спаси ли ме, не ме ли спаси, обаче... А така, айде сега да ви видим вас. Гадове такива. Изчезвайте от тука. Изчезвайте, леле. Гадни мини. Така, припадай. Това беше напечено. Но се справихме. Последна игра, преди да ни качи. Срещу тези герои обаче... И с нашия Дарио мисля, че ще бъде трудничко, не знам. Сега ще видим. Добре, може и да не е толкова трудно. Кой да... Разфасовам, ето този. Мале! Направо му взех душата на милия човек. Ала тука. Мога да си хвърлям отдалеч. Бо-бо-бо. Добре. Не съм на много хелт обаче. Този не му знам какво прави лута. Айде бе, сладури, елате насам. Елате по-насам. Ето така. Ей, избягаха. Не успях да ги оцеля. Този замръзна. Умира. Добре. Аз полудявам тука. Мъртъв. Това е било сянка ли бе? Помощ, помощ. Това нямам представа какво прави, където го включих. Само знам, че това трябва да замръзне. Този трябва да изсъхне. Натегнаха ни, натегнаха ни. А това ми зарежда. Добре, мъртъв. Този се наяде много. Та игра няма да е много... Тази игра ще е май близка. Аз умрях. Биха ни. Защото умрях. Честито. Минус 0. С тия скинове нямам идея. Обаче, кои са героите? Нищо, все тая. Нашия старец е доста интересен. Аре да изсъхнеш. А! Нещо друго ме уби обаче. Нищо. Апгрейда си ни остава. А така. Пляскайте, пляскайте, пляскайте. 75%. Пайпер. Или как? Или нещо такова. Не знам. Ого! Ей, сега ще видят те. Си имам голям рейндж. Мога чак от тук. Ама на него така съм по-удобен. Чакай, махам се. Този ще каца отгоре. Май, умря обаче. А, не, жив е, бе. Добре, добре. Ами аз си го пляскам. Те ако искат да идват. Как оцеля гадината? Гнида малка! Боли, боли, боли! Ей, сега вече изсъхнах. Нямаше къде да ходя. Но те поне не са пипнали нашето.
така че съм спокоен. Аз директно левел ъпвам. Този не го знам какво прави. Този обаче ще иска да ме убива. Я се разкари от тука, бе. NPC-та. А, доджна едно. Те ще ни вкарат ли хилт на... Не. Ще ни вкарат. Гад мръсна пипна тука. Охо, нашия. На тя гаре, бе, не искам да печелим за време. Давайте да ги съсипваме. Ех, ти мене ли, бе? Не сега умрях. 14% въй ще бием за време, срамота. Той е мой герой, нещо не прави много демидж, ми се струва на това нещо. На героите прави, ама... Ей то, особено... Той направо ми е VIP клиент. Ехе. Къде, къде, къде? На 9 останаха. Поне съм стар плеер, 89 000 демидж. Let's go! Айде, вдигаме двойка. И до там. Следващият път. Вдигаме силвър. И ние тук имаме някакви неща за вземане. О, палянка. Нещо интересно. Айде, Леончо. Да видим, можеш ли ги? Така. Абе, и братан. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, аз направо го уметох. Все едно никога не е съществувало. Мега мощене. Аре де. Оле, оле. Те какво правят, бе? Неадекватни хора. Какво да кажа? Афаката. Ама те в началото са толкова лесни, че... Направо не е интересно. Искам да скоча и там. А, така. Къде е другият сладур? Бот, покажи ми. Добре. Маняк. Ти и са. Определено героя много ми харесва. Обаче не е и от най-лесните. Роса! Мале, толкова стар герой. Ева тука, бе, няма да се регенваш, бе. Кой ти е дал право да се регенваш? И какво сега? Хилдваш се и пак изсъхваш. Честито. Браво на печелившите. А така. А така. И ти си долу. След малко е шоу даун и пак печелим. Изи пизи. Без напрежение. Мас пис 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 пис. Мас пис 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 пис. Ето го единя. То станах да видим пред него, ама... А... Кво? Това не беше човека? Еха... Аз си мислех, че той уби някой. Добре, бот, покажи ми къде е. Ето го. Ел приму. Пак ли бе? Той няма шанс. Миличкия. Аре, скочи ми, аре, скочи ми. Искам да ми скочиш. Братлето ми бие бота. Той бяга. Той бяга. Защо бягаш, бе, женчо? Я тук. Я тук. Или да те оставя на... Без исках, те убих. Изпълних доста мисии. Дайте да го сменим. Че с него днес няма да ми стане трудно. Трябва да игра поне няколко часа. Дайте да подсъкаме някой рейндж герой. Защото соло мапа е за рейндж. И нещо да е по-трудно, като спайк, например. Опаля. Той е 401 купички. Да направим така 2-3 победи с него. Въпреки, че аз смятам, че ще ми е много трудно. Някога ще стигна до, да речем, 60 000 купи. Но има време до тогава. Ей, остана на 90, сериозно. Така. Да лепнем едно стикер, че аз имам и нещо друго.
Това е яко. А така няма да пипаш. Ех! Той е под къде се дяна? Тук много добре лутнах, обаче... Той я не знам какво ме направи. Какъв си ти, бе? Нищо, трети съм. Добре, добре. Бърза игра беше. Ама определено не очаквах този просто да мине и да ни изтрие. Ей, къде ме сложи въгъла? Така. Тази игра вече ще бъде или първо или второ място, само герейте. Тоски, аз го имам маняк. Аре сега се разкаре, бе. Сега то ще ни вземе кашона. Добре, няма да го вземе. А, разкари се от тука. Сега, за един кашон се скарахме. Оп. Трябва си заредя лута. То дали ще изсъхне? Ще изсъхне, няма къде да ходи. Арак, не. Ох. Тая гад миризлива. А! Колко малко ме оставих. Добре, оцелях с пет съм обаче. Ей, сега ги пръскам. Този не знае, че... Моето боли отдалеч, нали? Ей, Джина скапа не оцелял, бе! Тоест 4, трябва да убия някой. Умрях, умрях, умрях! Кой ще ги вземе? Рачо реже риба. Сега си... Фу! Пак ти миризливеца. Пак трети. Няма бе да ще игра, докато не спечеля с този герой. Не ме интересува. Ама те новите са все по-щупени и щупени. Така. Охо, тук две кашончета. Три даже. Поза мен и трите. Какво ще кажете? И отивам да се бия. Само никой да не умира до тогава. Направо ще е песен. Така. Оп. Това е само две жертви. Така. Това е мое. Този стоя тотем ще изсъхне. И се струва. А така. Ей, рейнджа му е по-голям обаче, бе. О, не. Оби. Фо? Бате, той ми излиза от мъртвите. Бате, той ми излиза от мъртвите. Тутан, камон. Не. Наскари се от тука. Аре, бе. Чиба. Нали знаеш, че ако ти вляза е така направо... Ама и да те оцеля, разбира се. То скочи на някъде, дано пукне. Върна се. Сега знаеш ли къде съм? Знаеш ли къде съм? Ако ти кажеш, ще ти стане лошо. Изненадан. Четирима, трима. Пак съм топ 3 най-малкото. Обаче не знам лошите къде са. Аз мисля, че съм в идеалния център. Охо, то е само с едно. Братле. Така би се. А така. Как па разбра, че съм тука, бе? Не, не. Уейснах си лута много лошо. Да, това е вещица. Ще ти пръсна аз на тебе другия път. Нямам думи. Последна игра. Вярвам, че ще я спечеля. Разбира се, ако не ми изкочи някой с 15 кашона. Добре, мисля, че срещу тези имам шанс. Нека видим обаче. Така. Тази кутийка си е. Няма да коментирам аутейма колко е прост. Аз съм до кутийката, то стреля по човека. Да, благодаря. Започвам покъртително. Разкари се от тука, бе. Абе, разкари се, бе, Мики Маус. Ще умреш. А, така. Гътна се. Това тук си е мое? Добре.
и се връщам за кашончето. То направо е счупено. Красота! Опалянка. Айде сега да видим къде са другите сладури. Надушвам победата най-после. А, нали знаеш, че никакъв шанс просто. Шоудаун. Е, това е сега. Да ми скочи невидим Леон и направо откачам. Къде си? Добре. Май няма никой, той е храст. Мое. Другият най-вероятно е с малко и го е страх. Нямам никаква представа. Аре бе, братле. Излез. Оу, стрие. Ама не е рейндж. Значи е съсипан. Умираш. Победата е моя. Най-после. Не мога да повярвам. Доживях. Доживях. Къде? Къде ще отидеш? Чакам те. Ще бъда гаден. И ще тормозя. Айде. Лягай. Взехме, аз ви казах. Опалянка, леле! Той какво направи с тази кутийка, бе? Ей, братле, я се разкарай. Това е мое, другото е твое, окей? Или пък няма да ти го дам. Не, само за мене. Той сега ще ме тормози обаче с неговите подскачания. Задъра, пак съм аз. Мале, гаден миньор. Няма никой. Това не ми харесва. Този е с пет. Абе, аз ти съм стай малко. Те ще ме съсипят. Буквално братчето ми е колкото мен. И това е. Ами няма да ходя при него. Или знаете ли какво? Отивам при братчето. Аре, скочи ми, бе. Не ми скачай. Добре. За малко щях да лутна. Ей, много важна битка изпуснах. Ето сега. Ето, сериозно, с едно ме уби. После ми кажете, че новия герой не е счупен. Къде е моя любимец? Къде е? Значи, той е много купи, обаче... съм сигурен, че ще ги пръсна. Също така, сега се сещам, искам да ми напишете долу в коментарите с кой искате да цъкам на видео Brawl Stars. Така, дали тук какво става? За нула време ги взимам. Друго си е да си нацепен. Сега и лута да си заредим. Да вдигнем някое друго ниво. Ей, колко ми е късо... Е, там застани пъти. Не ми стига. Сбяга. Опалянка. Аз ставам все по-силен. Е, дядо, нали знаеш, че ще те очистя само ако те хвана. Този е с 4. Тук не се умира толкова. Ах, убих му го на тоя. Сбийте се. Така. Браво, бе! Красота! А ти какво правиш? Това е Нани. Ама е... като някакъв... домашен уред. Преобразен. Шилд! Бой! Много лош късмет. Кво да кажа? И още нещо много интересно. Аз в началото ви казах, че щом гледате това видео, вече съм се върнал от Барселона, но моментът, в който снимам това видео, е реално 7 часа преди полета. Така че просто го снимам, за да може да имам видео, когато се върна. За да не се налага да снимам, когато се върна, просто да обработвам. Така... да дори камалка. Ох бе, още един такъв ли бе? Трябва вдигам левели.
Тос пак какво правиш тук, изкара ми акъла. Това ще ми зареди ли? Не, няма да ми зареди. Този маут. Ела бе, ела бе, Суадур. Мога да скачам, нали знаеш? Пум! Направо го изтрих. Този един спайк обаче се е наял, гледам, а не се е, обърках се. Видяха ми се като 8. Към какво направи маняка? А, ел Приво. Този може да ме дръпне. Ай само да не ме дърпаш обаче. Да не си разваляме отношенията. Оп, разбира се, Search for the win. Оп, този... Мира? Това е мое. Още един левел ап. Ей, сега ви съсипах вече. Я! Я! Ти за кой се помисли, бе, Лут? Ти за... Ело Примото, сега ще го пребие. Да, Ело Примото умря от това. Живо е! Вече не. Чай малко само. Ай, така ще погавря. И ме гони, пича. Ей, ей! Лягай да спиш. Айде, вдигаме го на 19-ти тайър. Към... Хлеон. И мисля, че точно до мене го спауна. Да. Братле... А не, това не е Леон. Нямам идея кой е той. Някакъв... Изродите. Ей, не мога да го оцеля, бе. Не мога да си взема кашон. А, тук има два. Три даже. Охо. Любов ли е да го опишеш? Нека бием по горният, защото долният... зоната ще го пребие. Опалянка, опалянка. Пестим време. Араде! Сега. Само улчета ни трябват. О, виждам май първата жертва. Приятелю. Виждам май втората. Той е лук има обаче. И двамата имат. Кой, кой ще убие? Ненормалник. Ех, къде ми избяга, бе? Това е за мен. Какво? Едно в едно. Добре, добре, приятели сме, приятели сме, приятели сме с тебе. Бъди добър. Нали знаеш, че ще те изпаря при първа възможност? Къде отиде тоя? Не по мене, бе! Дай по тоя. Опа, опа! Аут атаките! Съжалявам! Ей, сега си брал лайката вече. Лягай! Иначе се казва ти клон. А, клон, аз па клон. Опа, пребихме си го. Охо, гаден кон. Изобщо не те харесвам. Котара кавчизми. Добре, аз кой да бия? То моя герой в началото е... безполезен. Няма и кашони около мене, супер! Всички ще се наядат без мен. Гери го тоя. Уби го, уби го, моля ти се. Ае. Тия двата изрода... А така. Единия го взимам аз. Първият ми пауъръп. Няма що, най-вероятно няма да видя втори. Ще трябва с убийства да си ги вземам. Трудният начин. Добре. Тук горе виждам един.
Добре. Пича не трепна. Коня. Коня вихър. Нанито ще ме изпари обаче. И котарачето, котарачето. Трябваше да го убия. Не, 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 ком. Ком. Я съм силен, ти какво си мислиш? Нещо ме подцени. Те бъти и магарето. Тъпо маг... гадно магаренце. Мисля, че аз имам по-голям рейндж. Опоцелен. Бадурчо. Времето ти е ограничено. Дамата отоимваме обаче. Бакти ботовете. Ай сега. Ще изчакам мъничко. Ще изчакам мъничко. Ще шилдна. И ще те пребия. Още една игра и вдигаме 19. Айде. Тежко ще бъде, ама ще се справим. Щом тая я спечелих. Няма къде да ходим. Идем за това отгоре. Има ли някой? Не? За един удар не ми стигна. Ела тука. Къде са всички от тази част на зоната? Яко. Повече за мен. Ама тия лесните игри... не винаги ги печеля. Понякога се излагам. А ще видим. С цели 5 пауъръпа съм. Гледайте, не мога да оцеля един човек. Какво стана, бе? Много ми е къс. Гаден Колт, разкарай се от мене. Абе, разкарай се, бе! А така. Трябваше да му ударя 2-3 шамара. Тук центъра е моята зона. Един припадна. Оу, я ще припадна май обаче. Чайте да се шилдна за всеки случай. Не, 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 не. А така. Е, вече някакво да ме спре. Охо. Хо-хо, братчето ми. Един удар точно ти трябва, нали знаеш? Точно един удар. И си лека нощ. Айде. 3 от 3. 19-ти. Уху, тук има кинти. А, не, не са кинти. Следващото е кинти. И джемчета. Охо, абе, ние доста неща сме отключили. Добре. Половината батъл пас го минах. Айде, готови сме. Еми, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Както ви казах, ако желаете да се запишете за раздаването на един батъл пас плюс, коментирайте, абонирайте се за канала и харесайте това видео. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.